Здравейте! Така, преди да започна този клип, може би ще си помислите, че съм абсолютен идиот и абсолютен ретард, но имам една идея. Ще снимам всякакви онлайн шитове, всякакви онлайн глупави сайтове. Знам, че това звучи много кенсър в момента, значи звучи супер кенсър това, което го казвам. И сега някой ще си каже от кога кенсъра вече е станал шегичка, от кога си се родил, печага. И всъщност днес ще игра, ще започна с най-онлайн шита, който е, и това е willyoupressthebutton.com. И общо взето, отдолу в коментарите напишете някакви други сайтове с онлайн шит, някакви игрички, някакви лайна. Как ги изключа тия notification, честно? Как ги изключа просто? Как ги изключа, брато? Как мога да почнеш някакви лайна, брат? Free skins, брато. Ето, печага му, не спомете, че е жалък. Окей, добре. Продължаваме. Та, днес ще играем Will You Press The Button. И общо взето идеята на това е, че трябва да дадат избор, макар че този сет не прави абсолютно нищо, абсолютно безсмислен е този сет. Реално, ако гледате клипа, само ще загубите времето с глупости. Но общо взето ще коментирам нещата в сайт, т.е. дали си заслужава да цъкнеш бутона, ако това беше истинско. Примерно, You would be able to move faster than the speed of light, you have to get struck by lightning first. Значи, ако натиснеш бутона, си представяш, че той ти дава възможност, ако натиснеш този бутон, да може да се движиш по-бързо скоростта на светлината, но първо трябва да удари и светкавица. Семи едно, защото всички велики хора са ги удари светкавици. Бери Алън, Джон Шепард, Джон Сина, не Джон Сина, не знам дали го удари светкавица, но всъщност бих искал да се движа по... Така ли, че с флаш го удира светкавица? Значи, обзето ще стана флаш, ако го натисне това. Флаш има. По-бързо даже с скоростта на стената. Окей. 27% не са го цъкнали, 20-73% са го цъкнали. Окей. Have the fastest internet in the world. Have the slowest computer in the world. Това е глупо, брат. За какво ми е най-бавният компютър в света? Сигурно ще е толкова бавен, че дори най-бързия ми интернет на света няма да има никаква полза от него. Така ще не бих натиснал тъпия бутон. Няма логика, човек. Окей, семено цъкам гуд на всички, защото не ми занимава. You become a super famous YouTuber. А, чакай, аз вече не съм ли? Ебавам се. You have many haters that treats you about killing you. That treat you about killing you. Малко тук... грешка на езика имате, но не, че аз чета много грамотно, не. Особено когато правя клипове или нещо такова, гледам да чета възможно на най-българския гаден акцент, не ми се занимава. Та, вау, общо взето, ако цъкна бутон ставам себе си, така или иначе, така че ще има много хора, които искат да ме убият и ставам famous youtuber, да, значи общо взето съм себе си, окей, бих го натиснал все едно. Good. You know the answers to any question in all of existence, past, present and future. Nobody will believe you ever. Дрея ми на курче, няма ми вярат. Какво? Ще знам. Отговорите на всичко, човек. Какво ми дрея, че никой няма ми вярва? Аз ще ги знам тия работи, човек. You can teleport to any place of your choosing, including fictional dimensions. You can never be in the same place for month or a week at a time. О, също това е доста яко. Какво? Ще телепортирам където си искам, само за една седмица. Ама това означава, че и на Земята, в нашия свят няма мога съм повече от една седмица. Обаче има толкова много измислени светове, на които мога да бъда. И толкова много варианти на тази Земя, която е в момента. Така че всъщност, голяма работа. Бих го цъкнал, бал съм майката. Бих отишъл при Шерлок и при Доктор Ху и при... под мъстителите и при Спайдермен и при всички. Where the fuck not? Но ясно е, 17% всъщност имат истински животи и не са го цъкнали, защото ги е страх да си го изгубят. Окей, аз не съм от тях. You can have great sex with whoever you want, whenever you want. Every time you orgasm, you get a flashing image of your parents. Ама може с който си искаш и когато си искаш, така че... Дреми на работа, мога и гледам нашите цял живот. Не ме е гнус чак толкова. 54% от хората, 16 000 човека са с мен, така че колко ти да ме храните в коментарите. Това ще е доста нелепо. Everybody will worship you, except your family. Who now hates you? Мисъл, значи...
това е яко, защото някой ще ме worshipа. Ама не, няма смисъл. Да, я знам, няма смисъл това. А, има, да, я знам. От една страна, какво като всички... О, ама това означава, че всички момичета ще ми се кефат, аз химно. Да, цъкам го, окей. Добре. Always have a good time, no matter what. Laugh awkwardly at everything. Това съм абсолютно аз, разбираш, ако го цъкна, е бе, винаги ми е забавно, винаги ми е готино, какво ти да става. Обаче се смея супер неловкото на всичко. Това съм точно аз, бих си го натиснал, що не. Get your Hogwarts acceptance letter. You have to give up all electronics forever. А, не, не ме занимайте с Harry Potter и с глупости. Hogwarts не мога да издържа без, без електроники. Представете ли си, без нищо, рад дори фенерче нямам. Трябва да си измисля стимпънк телефон. Окей. You gain 10 years of extra life. Two random members of your family lose 5 years each from their lives. Ето па само двама са останали от цялото семейство, така че... Не знам. Не бих, семейно. Голяма работа, 10 екстра години живот. Ако съм на 90, ще живея до 100. Вау, сигурно тия 10 години от 90 до 100 ще ми бъдат доста забавни. Или там колкото... да не стигна толкова. Съмнявам се. You get to live in the world you've always dreamed. Everything you remember from this world will be forgotten. Говорят, значи, че всичко от този свят, което съм правил, ще бъде забравено, но мога да живея в свят, който винаги съм си мечтал. Ми да, ако е така просто кощракни, живея в свят, който съм си мечтал и съм забравил, че съм живял в този свят и въобще не ми пука за нищо, бих го цъкнал, да, че няма ми пука. Това е яко. Бих цъкнал good. You lead the human race into a new golden age. Ending world hunger, stopping all human conflict and bringing... Ah, no, е дълго това е! Fort free energy. You're remembered forever as the hero of the human race. All your friends, loved one and children will die a painful... Добре, мислих си, че аз не мога да чета, обаче то, което го е написал, не го е написал грамотно. And children will die a painful slow death one... years after... не мога чета, брат. Като прочета нещо, което ми става лошо. One years after meeting you, and you can no longer enjoy your hobbies. Добре, зато... не би го цъкнал, защото не искам да умират всички глупости там. Ще имам сили, които са... Знаете ли, какво директно ще ги превеждам на български, защото на английски не занимава. Ще имам сили, които... Единствената граница, на които ще ми е въображението. Всеки, който съм виждал... или знам, ще бъде изтрит от съществуване и няма да може да се върне с моите сили. Не бих го натиснал, има доста хора, за които ми пука, така че... Nope. I don't do this shit, nigger. You are able to create any creature, any weapon, any tool, everything with... А, трябваше го превеждам, да. Мога да създам всякакво животно за оръжие и каквото иде с силата на ума ми. Не мога да създавам гадже за първите 5 години. Мога да създавам само вибратори. Първите 5 години. Не мога да създавам гадже. Ами, то не ми трябва да си създам гадже, аз мога си намера, така че... Easy skins, easy life, my friend! Аре, още две ще направим. Окей, мога потом във времето да променя бъдещето и миналото, макар че бъдещето няма смисъл го променяш по принцип, поне според мен. Всъщност може би има смисъл да го промениш, но то още не се е случило от твоята гледна точка, така че едва ли ти пока промениш бъдещето, но миналото, да, я знам. От друга страна, по-добре да промениш бъдещето, защото ако промениш миналото, мога като се върнеш обратно в твоето време да се пребе всичко. Така че, да, я знам. Смисъл, пътното времето е готино, но да промениш миналото, не мисля, че е готино, падна ми това, опа. Така, живота ми е изтрит от времевата линия. Аз все още съществувам, но... Да, значи живота ми преди да почне да пътувам времето, нищо не се е случило това. Дай ми на кура. Си пътувам времето колкото си искам. След това ще си имам живот, какво?
Да, някой трябва да напише книга за това. Това е добро. Това е добро. Това не си на добра идея за книга. You'll become a god with no mighty power. Nobody shall ever know about it or see its effect. And you will become bored to do anything. Това е най-безсмисленото нещо, върт, което го цъкна глупак. 42%! 13 000 човек са глупаци, значи мол си Господ, обаче никой няма да вижда нещата, които правиш и никой няма пука и на тебе ще умръзне. Но аз ще умръзне, брат, ти като си. Не виждам. Тъпо е. Окей. Мога да аплайвам Cartoon Physics. Cartoon Related Injuries can harm you. Това са глупости, не взима аз тя просто. Ще направим едно последно. Can hear animals talk. Да, мога да чуя как животните говорят. Няма да мога да говоря отново. Знаеш какво дреми на курс за тъпите животни, човек, бе, тъпо. Аре, искам някаква готино за да намерим за финал. О, ще мога да си избера, да направя продължение на който и да е филм, който си избера. Продължението ще бъде безсмислено. Това е най-безсмисленото нещо. Добре. И това е клипчето, дами и господа. Дано да ви е харесало, беше тъпо, както вини. Влизате в глупавия сайт и си загубете времето от живота, защото нищо няма да направите. Просто цъкате някакви идейки и нищо не става. Буквално тук що загубих 11 минути и 32 секунди от 33 секунди, 35, да схванахте идеята от живота ви. Съжалявам за това. Напишете някакъв готин сайт с някакви шибани игри или някакви шибани апликации, готини работи, които мога да разцъквам и да ги коментирам в следващ клип. И също така ми пожелайте успех утре на шибания изпит по социология, дано да го мина майка му дева. И аз ви пожелавам успех, защото знам, че утре е понеделник и ще ви бъде на шибано стата за даскало, но използвам думата шибано, но понеделник е най-шибания ден от всичките. И сигурно ще доста гадно, ако сте първа смяна. Поздравление всички, които сте първа смяна, сигурно вече сте заспали някак гледате клипа, но спокойно, ако не сте заспали и още гледате клипа и сте първа смяна, супер, вече със сигурност знам, че ще се успите за първа смяна, аз се наспите. Така че, ево, пичове, лека нощ.